Здравейте от шоурума на Псари Seafood Restaurant София. Днес получихме прекрасна доставка. Огромна синегрида, див улов 9,8 кг, фагрита около килограм, няколко по-дребни синегриди. Тази, включително и тези симпатични тук екземпляри. Прекрасен див улов в района на Тасос. Имаме един групер, стира, също прекрасна, може би е около 2 кг. Лаврачета, диви. Само искам да видите. Свежа доставка днес. Милокоп, така наречения каменен лаврак. Малки гръцки морски езици и техните по-едри родители. Също така получихме и прекрасни куцумури, барбунчета, мънички и сафритчета за любителите на по-дребната риба. Заповядайте и се насладете на вкуса на морето.